хора, добре дошли в моят канал. Днес ще пробваме няколко неща. Снимаме втори влог между другото от ми телефона. Първото нещо е този сок, който е с ананас. Тези, които Мими твърди, че никога не е пробвала, които се казват чипс фунифа. Аз съм пробвала от Турция, от България и от Гърция. И от Девин. Това да е от Девин, от Турция и от Гърция. Така, сега е време да ги пробваме, с което се жуси. И ето това. Айде ще започнем първо с и да ананасовия сок ще пробваме, да? Да. Добре, айде първо ще почнем, искам да почнем първо с това, много ми интересно. Идва хора, това са детството, обаче хора не знам защо аз не мога да не знам. Може да ги пробвам, но не знам. Ма не мога да ги пробвам. Много хубаво миришат. Както винаги. Пикантно ли е? Мисля, че не. По принцип, оригиналното на тези фуники не са пикантни. Така мисля. Но това няма. 3, 2, 1. Не е пикантно. Малко са странни. Не са сухи. Това е сок. На мен ми харесва. Не е толкова, обаче. Ако е с сок и вода. Така. За здраве, колеги, какво ти става? Така, сега ще пробваме този сок. Аз нямам търпение, защото аз много обичам ананас. Така, дай чашката. Хора, правим го много. Не е студено, дай да спрем климатика. Хора, спрем климатика и зелена. Ма дай по-бързо, защото видеото вече е от 2 минути. Така, сега ще пробваме сока. Много хубаво мирише. Айде ми. Хора, мирише на нас. Да, айде. Студент. Не искам. На мен ми харесва. Още ми да слиш. На мен ми харесва. На мене. Давам 10. И аз, ама на теб. Не, аз му давам 9 от 10. Така ли на това? А тези фуники колко им даваш? Аз им дават 8. Аз също им давам 8. Хубаво са. Да. А сега не знам. Това е някакъв бомбон. Сега ще видим. Ама не мога да го отворя. Това е някакъв бомбон, който е желиран. И се яде. И пише с череша. Да. Тогава пък и не видяхме други вкусове, така че да вземем за това. Давай. Така, половината за нея, половината за мен, така наравно, да. Давай просто отгрези половината. Така. Айде. Една работа не можеш да свършиш като това. Хванах го. Да. Хора, вътре има бяло и отвънка червено. Много е сладко. Аз му давам 8. Аз му давам 10. Много обичам сладко, много сладко. И аз твърде сладко. Това е супер сладко. И супер много сладък. Хора, това беше днешното видео. Хора, това беше днешното видео. Абонирайте се за моя канал, ще я тагна и нея в... Дайте лайк на това видео. Да. Харесайте това видео и чао! Чао!